Сега ще ви поговоря за това, с което се занимавам, а това е именно начинът на живот и хроничните заболявания. 75% от всички консултации при лекари са за хронични заболявания, а над 90% от хората умират от хронични заболявания. Съвременната медицина е много добра в лечението на острите, спешните състояния, но хроничните състояния са все още голямо предизвикателство за модерната медицина. Модерната медицина още се нарича алопатична медицина. И тя възниква по един много интересен начин. Знаем, че Америка е така, един модел за протестантизъм, за републиканизъм, за демокрация и за спазване на човешките права. Знаем, че протестантите, които бяха подгонени от католическата инквизиция в Европа, намериха там прибежище и това е записано в Библията. Знаем, че звярат, който произлезе от земята, това е Америка, Съединените щати. И знаем, че там имаше свобода на пазарната икономика и тя се разпростираше също и върху медицинската професия. И така беше до края на 19 век. 1858 година е създадена Американската медицинска асоциация, която има за задача да поддържа етиката в лекарската професия. Тоест, когато лекарите практикуват медицина, да я практикуват по един етичен начин, да не злоупотребяват с доверието на пациентите си и да ги лекуват по най-добрите стандарти. Това, разбира се, е нещо много хубаво, докато в началото на 20 век Джон Рокфелер и Ендрю Карнеги създават техните фондации, за да избегнат данъци, разбира се, и откриват, че специално Рокфелер, който е петролен магнат, в медицината може да се правят много пари, като се произвеждат лекарства по химичен начин. И тогава тези две фондации спонсорират двама братя, Ебрахам Флекснер, забравих точно как се казваше брат му, и цели 5 години те правят пълен списък на всички американски медицински висши училища, които издават дипломи за лекари. След това те публикуват през 1911 година така нареченият Флекснер Репорт, или доклада на Флекснер, в който е написан един дълъг списък на всичките тези медицински университети и колежи. И понеже там имало университети, които произвеждат лекари за 6 години, а други, които ги произвеждат за 6 месеца, но им дават диплома за лекар, това дава основание на двете фондации да се обърнат към правителството и Конгреса на Съединените щати и да дадат правата на Американската медицинска асоциация да акредитира всички висши медицински учебни заведения, като им постави съответните изисквания за това как трябва да се обучават студентите по медицина, за да получат диплома за лекар. Това звучи много добре, но те изискват професорите да са хабилитирани лица, те искат да имат лаборатории и медицинските колежи и университети пропищават и казват, ние нямаме толкова пари да плащаме на професори и да купуваме апаратура. Иначе трябва да вземем парите от студентите, но тогава цените ще бъдат толкова високи, че никой в Америка няма да пожелая да учи медицина, тъй като много малко пари, много малко хора могат да си го позволят. Двете фондации обаче казват, добре, ние ще ви дадем парите, но тъй като не знаем как точно ще ги похарчите, ние ще поставим някои хора във вашето ръководство, които да следят как вие харчите нашите пари. До тогава равноправно са се състезавали за пациентите си хомеопати, алопати, натуропати, остеопати, физиотерапевти, чикакчи и така нататък.
Имало е лекари, които са специализирали в хирургията, други, които са се специализирали в естествените лекарства, а много хора са занимавали с диетотерапия и с много други естествени начини за лечение. Но когато хората на Карнеги и Рокфелер навлизат в медицинските училища, всичко това се изхвърля през прозореца. И на лекарите се преподава как да поставят диагноза и как да лекуват предимно с фармацевтични препарати, произведени по фабричен път, съответно най-вече от различни петролни продукти. Диететиката напуска медицинските заведения, всички естествени методи за лечение се изхвърлят и се обявяват за шарлатании. Знаете много добре, че през 19 век месмеризмът или хипнозата са прерогатив предимно на сатанистите, спиритистите, но Сатана прави така, че тя да навлезе в медицинските среди като научен метод за диагностика и лечение. И до ден днешен хипнозата. И до ден днешен хипнозата се счита за един утвърден медицински метод за психотерапия. И така днес имаме така наречената алопатична медицина, която властва във всички медицински университети и във всички болници. И всичко останало е обявено за незаконно, нелегално и шарлатания. Включително медицината, която практикувам аз. И това не е за учудване, ние просто трябва да се съобразяваме с този факт, а не да се опитваме да го променяме. Хроничните заболявания са това, което води хората в центрове като този. Някой спомня ли си за Томас Едисън? Да. Той не е измислил крушката, той е измислил жичката. Но не е известен с нищо в сферата на медицината, с изключение на едно интервю в този вестник от 1903 година, където той казва, че лекарите на бъдещето няма да предписват лекарства. И ето това е цялото му изказване. Лекарят на бъдещето няма да предписва лекарства, но ще обучава пациентите си как да се грижат за своето тяло относно правилната диета и относно причината и профилактиката на болестта. Интересно, откъде Томас Едисън знае това? Защо прави това предсказание през 1903 година, след като първият колеж по медицина на начина на живот в Съединените щати е основан едва през 2004 година, 101 години след това. Тоест това пророчество на Томас Едисън наистина се сбъдва. Но той прави това не защото е лекар, а защото е бил пациент. И къде мислите е бил пациент? В санаториума в Батъл Крик, където са се лекували освен него още 1000 и повече души, включително 6 американски президенти, Хенри Форд и много други известни и не толкова известни личности. Знаете много добре, в този санаториум са се лекували хора, които не са могли да си платят, които са се лекували безплатно. Естествено, знаете, че този санаториум е прилагал тези принципи на здравето, както са описани в ето тази книга, която предполагам на всички ви е позната, Постъпките на великия лекар. Там са се практикували здравословно хранене с пълноценна храна, която е основана единствено на растения. Там не са се сервирали никакви храни от животински произход, както не се сервират и в този център. Практикувало се физическо упражнение всяка сутрин, както и тази сутрин и вие практикувахте. Прилагането на вода за пиене, както и водни процедури, така наречената хидротерапия.
слънчевата светлина, проповядвало се въздържане от кофеин, цигари, алкохол и други вредни вещества, свеж въздух, добра почивка и вяра в Бога. Това са 8-те принципа, на които ще се спрем по-подробно в една друга презентация. Знаете много добре, че директор на санаториума беше доктор Джон Харви Келог. Неговия брат и той измислиха корнфлейкс, тези люспи, фъстъченото масло и много други здравословни храни. Няма да говорим за неговите взаимоотношения с Адвентната църква. Той е допринесъл много за съвременната медицинска наука и за медицината на начина на живот. Той обаче започва живота си от едно много бедно семейство. Има 16 брати и сестри и на 12 години се налага да започне работа, за да се изкарва прехраната. И намира работа в печатницата на Адвентната църква, където много скоро става така наречения печатарски дявол. Това няма нищо общо с сатанизма, това е един термин в печатарството, тъй като там хората вечно са изцапани с мастило. И той е станал най-добрият печатар в печатницата. И тъй като е бил много интелигентен, семейство Уайт, Елън и съпруга й, го изпращат с техни пари да отиде да учи медицина. И след като завършва, той завършва с отличие, го назначават в санаториума. И след време той става негов директор. Но, както знаем, първият американски колеж по медицина на начин на живот е създаден през 2004 година, така че доктор Келог не е можел да учи там. Той е научил тези принципи от сестра Уайт, които са написани в тази книга и които тя е получила в видение през 1863 година. Само за момент ще се спрем на ситуацията в България. Световната здравна организация няма такава статистика по-нова от 2016 година, но виждате, че България е шампион по процента на сърдечно-съдовите заболявания като причина за смъртност. 64%. Никоя друга страна няма такъв висок процент смъртност от сърдечно-съдови заболявания. Сребърният медал принадлежи на Украина. Те са мисля, че са 63. Виждате, 18% умират от рак и 4% от хронични респираторни белодробни заболявания. Тоест, ако ги сметнем 68 и 18, 86% от българите умират от 3 хронични заболявания. Защо обаче имаме толкова напреднала медицина и имаме толкова много болести? Може би вие вече имате някакъв отговор за това, но вие до някъде можете да направите извода си от това как се обучават лекарите. Това, което ние наричаме здравеопазване, е фактически болестоопазване. Лекарите не се обучават да опазват здравето на хората, лекарите се обучават да се грижат за болестите, когато те вече са възникнали. Когато ние се грижим твърде много за болестта, ние забравяме за здравето. Известни са около 36 000 болести, а колко вида здраве има? Само едно. Ако знаем всичко за здравето, трябва ли да знаем всичко за болестта? Няма нужда. Представете си, че аз живея един обикновен живот на един градски лекар. И всяка сутрин, когато излизам от къщи, пред входната ми врата има една малка масичка, която аз без да искам така леко подритвам. И така всяка сутрин ритъм, докато вече на крака ми се образува една рана.
Минава време, тази рана вече се инфектира и аз се налага да отида при някой лекар. Той може да направи едно леко почистване на раната, да ми даде някакви антибиотици, да ми сложи някакви марли. След време обаче аз продължавам да ритам моята малка масичка. Какво ще се случи? Инфекцията ще дълбае надолу, надолу и ще стигне до костта. Тогава ще ме сложат в болница, ще ми сложат антибиотици венозно, ще ме изпишат, но аз продължавам да си ритам масичката. Какво ще стане след това? Рано или късно, моя лекар-ортопед ще ми каже: извинявай, мой приятелю, обаче настъпи момента, в който този крак трябва вече да го ампутираме, защото имаш остеомиелит, който ще се разпространи по цялото ти тяло и ще умреш. И ми ампутират крака от коляното надолу. До тук всички лекари, които посетих, ми поставиха правилната диагноза и ми предписаха правилното лечение. Аз нямам никакво основание да им се сърдя. Изведнъж пристига моята малка 5-годишна внучка и казва: абе, дядо, що не вземеш да махнеш тая масичка от входната врата? Кой е по-добър лекар? Професора по ортопедия или моята 5-годишна внучка? Естествено, внучката, защото тя използва здравия си разум, а не това, което пише в дебелите лекарски учебници. Но това не е някакво мое откритие. Доктор Денис Бъркет, за когото ще говорим в една друга презентация, преди много-много години, наскоро след Втората световна война, е казал, че най-голямото медицинско откритие на 20 век, това е, че хроничните заболявания са свързани с начина на живот и те са не само... ние не само можем да ги предотвратим, но можем и да ги караме да претърпят обратно развитие. Тоест, можем да се излекуваме от тях. Най-доброто епидемиологично проучване в света, това е така нареченото китайско проучване, където е направено сравнение на средния холестерол в Съединените щати 5,5 и в Китай 3,1. Виждате, Китай има много по-нисък холестерол и съответно китайците са много по-здрави от американците. И ето и разбивката за това с какво се храни средният американец и средният китаец. Виждате белтъците. В Америка на ден по 100 грама белтък се консумира, в Китай само 66. Но виждате, че растителните белтъци в Китай са 60 грама за сметка на само 6 грама от животински происход. А вижте в Америка 29 грама растителен белтък, докато 71 грама животински белтък. Захар. Америка 140 грама на ден. Китай 47. Зърнени храни. В Китай 451 грам на ден. Знаете, че китайците се обичат техния ориз. В Америка само 120 грама. Това са двете филийки на хамбургера. И разбира се, то е направено от рафинирано бяло брашно. Сега, процента на калории, които идват от мазнини. В Китай 14,5%, Съединени щати 40% от всички калории идват от мазнини. Има ли някакъв начин да спрем тези лампички горе? Значи, много ви моля, точно така, благодаря. Обърнете внимание сега на последната графа. Калориите, които се консумират на ден в Китай и в Съединените щати. Това е Китай. 2636 калории. Съединени щати. 2360 калории. Въпрос. Кой консумира повече калории? Китай. А кой има повече холестерол? Съединените щати. Виждате ли тук някакъв парадокс? Как ще го разрешим?
Ние тук учим един много интересен урок, че качеството винаги е по-важно от количеството. Много по-важно е какво ядем, отколкото колко ядем. Ние ще имаме отделен семинар за това как да ядем повече, да тежим по-малко, така че ще ви държа малко в напрежение, докато дойде и това време. Това е така нареченото адвентно проучване от 2002 до 2007 година, където са проучени 96 000 души от 7 различни държави и всички са като нас адвентисти. Разделени са според тяхната диета. Хора на напълно растителна храна, лакто-ово-вегетарианци, които имат растителна храна плюс други растения, като яйца и кашкавал. И 48% честни хора, които казват, че ядат абсолютно всичко. Разликата между вегетарианския средностатистически мъж, вегетарианец и невегетарианец е около 14 кг. А жената вегетарианка тежи с 18 кг по-малко от невегетарианката, т.е. тази, която си хапва всичко. И виждате тук статистиката за диабет тип 2. Тотални вегетарианци 1,6%, невегетарианци 6,4%, 4 пъти разлика. С повишен холестерол, вегетарианци 3%, невегетарианци 15%, 5 пъти разлика. Високо кръвно, невегетарианци 19%, вегетарианци 5%, 4 пъти разлика. И сега може да се направим едни кратки изводи. Първо, никога не е късно да променим начина си на живот. Второ, нашите навици определят как ще се развият нашите заболявания и дали те ще претърпят обратно развитие. И трето, ние, когато поемем отговорност за собственото си здраве, можем да контролираме състоянието си на здраве или болест. Аз вече ви казах най-здраво, най-добре пазената тайна в сферата на медицината, а именно, че поставено в правилните условия, човешкото тяло може да се само възстанови. Само не казвайте кой ви го е казал, защото е тайна. И нека да видим какво казва Библията в Битие. Първата глава, 29-я стих, предполагам всички знаете, Бог каза: «Вижте, давам и всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна». Това е първата, най-добрата и оригиналната диета от Едемската градина. След грехопадението имаме вече в Битие 3-та глава, 18-я стих, тръни и будили също ще ти ражда, ти ще ядеш полската трева. Тук Бог дава на Адам и Ева полската трева, която преди това е била дадена само на животните, като по този начин той им дава най-здравословната храна на света. Ако някой ви пита коя е най-здравословната храна на света, можете спокойно да му кажете, това са зеленолистните зеленчуци. И там, между другото, се намира и магнезият, който ни помага за борба с стреса, понеже Бог знаеше, че от тук нататък Адам и Ева ще живеят живот, в който ще има много стрес. Той им даде зеленолистните зеленчуци, за да се борят с него. Отиваме на диета номер 3 в Битие 9 глава, 3 и 4 стих. След потопа Бог казва: «Всичко живо, което се движи, ще ви бъде за храна. Давам и всичко също, както дадох зелената трева. Да не ядете обаче месо с живота му, т.е. с кръвта му».
Някои хора много обичат третия стих, но не обичат четвъртия. Защото ние всички обичаме да чуем нещо добро за нашите лоши навици. Но след като Бог дава месото за храна, Той дава и определени условия. И в Левит, 3 глава, 17 стих, четем: «Вечен закон ще бъде във всичките ви поколения, във всичките ви жилища, да не ядете нито тлъстина, нито кръв». Вие знаете ли някаква месарница, където махат всичката кръв и всичката мазнина от месото? Може би в Украина има такава, или в Варна, или в Нова Загора, или в Пловдив. А знаете ли какъв е вкуса на месото, когато махнете всичката кръв и всичката мазнина? Ще има вкус, е като на тая книга, ако се опитам да я изям. Нека прочетем Левит 7 глава, от 22 до 27 стих. Господ каза още на Моисей: «Кажи на израилтяните да не ядете никаква тлъстина, нито от говедо, нито от овца, нито от коза. Тлъстината на естествено умряло и тлъстината на разкъсано от звяр животно може да се употреби за всяка друга нужда, но не да ядете от нея. Защото който яде тлъстина от животно, от което се принася жертва чрез огън на Господа, този човек, който биял от нея, ще бъде изтребен между народа си. И в никой от жилищата си да не ядете никаква кръв, било на птица или от животно. Всеки човек, който би ял каквато и да е кръв, този човек ще бъде изтребен измежду народа си». И ето една последна статистика от Библията. Знаем, че до потопа хората бяха вегетарианци. И това са 9 поколения преди потопа, със средна възраст при смъртта си 912 години. И след това са месоядните, 10 поколения след потопа. Средната възраст пада стремително до 317 години. Така. Разбрахме, че 64% от българите умират от сърдечно-съдови заболявания и затова започваме с тях. Ние също сме българи и зависи къде ще теглим чертата, които 64% ще умрат и другите 36%, които няма да умрат. Надявам се, след този семинар никой няма да умре от сърдечно-съдови заболявания. Какво означава сърдечно-съдови, знаете ли? Сърце и съдове. Да. Но искам да ви кажа, че дори сърдечните заболявания са най-вече съдови, тъй като тази част от сърцето, която най-често се разболява, това са артериите на сърцето. Тоест, дори когато говорим за сърдечни заболявания, ние пак говорим за съдови заболявания. Кръвоносните ни съдове, ако ги сложим един до друг, общо с дължина 10 000 км. Това е 2,5 пъти. 100 000 км, да, прощавайте. Това е 2,5 пъти около Земята по екватора. Тоест, те са много дълги. Това е едно заболяване, което не е известно като сърдечно-съдово. Чували сте за спондилоза или за дискова херния? Някога да сте ходили за такова заболяване на кардиолог? Не, нали? Отиваме при ортопед. Да. Много от такива пациенти съм ги питал: абе, ортопеда, обясни ли ти от какво ти е тая болест? Той казва: абе, от дигане на тежко, защото като малък веднъж така се изсипах, от много работа. А всъщност, как се получава това заболяване? Това е един гръбначен стълб, това е един прешлен, още един прешлен и между тях един здрав диск, междупрешленен диск. Той е направен от хрущял, а хрущялите нямат кръвоносни съдове. Кръвта стига само до повърхността. Когато сте яли пиле,
Ако щупите костта, вътре ще намерите малко кръв, но ако щупите хрущяла, какво ще видите вътре? Нищо няма да видите, защото няма кръв. Същото и с нашите хрущяли, които са в абсолютно всички наши стави. Те нямат кръвоносни съдове и затова те са много чувствителни, когато не получават достатъчно кръв. Всички сме чували за така наречената исхемична болест на сърцето, което означава сърце, което не получава достатъчно кръв. Чували сме за исхемичните инсулти, когато част от мозъка не получава достатъчно кръв. Но никой не говори за исхемична дискова херния. А това е точно същото заболяване. Този диск е здрав, защото артерията, която го снабдява с кръв, е отворена и кръвта достига в достатъчно количество до хрущяла. Това е така наречения диск, който е сплескан и тук имаме вече една спондилоза, дисковата херния, която се предизвиква от ето този кръвоносен съд. Не знам дали виждате добре как вътре има такива атеросклеротични плаки. Това са отлагания от мазнина, от холестерол, които стесняват артерията и тя вместо да донася 100% от кръвта, тя донася около 30% от кръвта. И се получава исхемичната болест на хрущяла. Той не получава кръв, губи вода, губи минерали и постепенно се сплесква. И тогава двата прешлена се приближават един до друг и когато ние се движим, двете кости започват да се удрят една в друга и нас много ни боли. А когато другите структури на прешлена започнат да се притискат една в друга, те притискат и нерва, особено на кръста, а този нерв отива надолу към краката и тогава говорим за ишиас. Тогава болката се разпространява надолу по краката. И каква е причината? Причината ето в тези мънички отлагания на мазнина от вътрешната страна на артериите. И когато искаме да излекуваме тази дискова херния, какво трябва да направим? Да сложим една метална планка с едни видийки или да изчистим тези мазнини от вътрешната страна на артерията. Това същото се случва във всички стави. Това е колянната артерия, която снабдява хрущялите между двете кости на коляното. Това е едно друго съдово заболяване, което се случва в белия дроб. Това е една алвеола, място, където въздухът и кръвта се обменят газове. Кислородът от въздуха влиза в кръвта, а въглеродният двуокис от кръвта излиза в въздуха. Отляво имаме здрава алвеола, а отдясно една болна алвеола. Болна е, защото кръвоносният съд, артериката, има съсирици. Тези съсирици се образуват, тъй като там е дошъл един вирус. А и тук може да видите как се казва този вирус. Познато ли ви е това? Този вирус предизвиква тези съсирици. Това е едно съдово заболяване. Наскоро се установи, че този шипчест белтък, който е по тези външни части на вируса, има сходна структура с белтъците, които се намират в отровата на някои змии. И оттам той парализира центъра на дишането в мозъка. И затова много хора не могат да дишат, тъй като диафрагмата им се парализира. Но това е друга тема, няма да я засягаме за сега. Знаем, че този вирус може да засегне всеки един орган. Така изглеждат едни мозъчни артерии на човек, който е сравнително здрав. Аз се надявам, че моите артерии в мозъка изглеждат така. Тук-таме може да има малко холестерол.
Но аз мога с такива артерии да изкарам още 50, 60, може и повече години. Но на моята възраст, аз съм на 57 години, повечето хора имат мозъчни артерии, които изглеждат ето така. Нали виждате каква е разликата? Някой знае ли как се получава високото кръвно налягане? Стесняване на кръвоносните съдове, точно така. Да, и това може да се случи, но най-вече се получава, когато имаме ето това. Както когато си поливате градината с маркуч и го стиснете, налягането какво става с него? Увеличава ли се? Увеличава се. А тук имаме едно такова стискане, благодарение на тези така наречени атеросклеротични плаки. Само че тези плаки причиняват само 10% от инфарктите и от инсултите. Това са така наречените твърди плаки, които имат едно покритие от калциеви налепи и те много трудно се разграждат и се и са относително стабилни. А 90% от инсултите и от инфарктите настъпват поради възпаление. Това е така нареченият LDL холестерол. Така нареченият лош холестерол, който плува в кръвта, но влиза вътре в стената на артерията. Там той се оксидира или окислява и е тук от оранжев е станал жълт. И веднага след него се втурват белите кръвни клетки, левкоцитите. И започват да го гълтат, както една прахосмукачка гълта боклука в къщи. Те просто почистват. Но тъй като те са част от нашата имунна система, този процес е свързан с отделянето на много фактори на възпалението. Вещества, които предизвикват местно възпаление. А местното възпаление предизвика образуването на така наречените меки плаки. Те нямат калциево покритие. Те се образуват много бързо. Тези, които ви показах по-рано, се образуват в течение на десетки години. А тези се образуват в течение на няколко дни, дори на няколко часа. И те много лесно могат да бъдат повредени. Да се получи една цепнатина. И в тази цепнатина започва да влиза кръв, която се съсирва. Съжалявам, че не се вижда тук добре, но това е един съсирек, който се увеличава, тъй като той е лепкав и по него полепват червените кръвни клетки. Виждате как тази плака, която прилича много на пъпка от акне. Тя се разцепва, отваря се и този съсирек запушва целият кръвоносен съд. Така се получават 9 от 10 инфаркта и инсулта. Не само имаме повишен холестерол, но имаме и процес на възпаление и тези два фактора се мултиплицират. Това е едно проучване, което е правено 80-та година между 7 държави. Сравняват средното ниво на холестерола и процента от хора, които умират от инфаркти. Най-много холестерол и най-много инфаркти има в Финландия, най-малко има в Япония. И учените се опитват да разберат защо японците са толкова здрави в сравнение с финландците.
И откриват, че 80% от разликата се дължи на тяхната диета и то най-вече на консумацията на наситени мазнини. Наситените мазнини, това са тези, които са твърди при стайна температура. Това са маргарина, маслото, кокосовото и палмовото масло. Финландците имат 14 пъти повече инфаркти от японците. Холестерола им е почти 2 пъти повече. И консумират 7 пъти повече наситени мазнини. Сега обаче нещата не са толкова зле в Финландия, тъй като тяхното правителство взе много крути мерки през 80-те години и намалиха драстично консумацията на наситени мазнини, докато в Япония стана обратното. Там се навалиха всички тези ресторанти за бързо хранене и японците сега имат много повече сърдечно-съдови заболявания, отколкото преди 40 години. Това е едно друго проучване, но сега искам да ви заостря вниманието върху това, което е най-важното, което трябва да запомните от този семинар. През 1986 година доктор Скот Грънди, който е ръководител на програмата за обучение по холестерола в Съединените щати, прави следното изявление. Над 90% от инфарктите могат да бъдат предотвратени, ако поддържаме нивото на общия си холестерол под 3,8. След този семинар, вие можете да бъдете най-добрият кардиолог на света, тъй като всеки ваш пациент със сърдечно-съдово заболяване може да бъде излекуван, ако вие му кажете, ето това, поддържай си холестерола под 3,8. И така ще излекувате 9 от 10 ваши пациенти. Нищо друго няма нужда да помните от този семинар. Е това, ако запомните, вие може да спасите живота на много хора, включително и вашия. Тази цифра е потвърдена от много други проучвания след това, но тази цифра не се поддържа от никоя кардиологична асоциация в света. Няма да я намерите написана в нито един медицински учебник, няма да ви я препоръча никой кардиолог, никой GP. И когато си направите тест в която и да е лаборатория, ще ви кажат, че холестерола може да бъде и 5, няма да имате никакъв проблем. Запомнете 3,8. Общия. LDL-а го поддържайте под 1,9. Триглицеридите трябва да бъдат под 1,15. За HDL-а, ако има време, ще говорим друг път. Така, значи, някои твърдят все още, че холестерол е наследствен. Това беше опровергано от същия екип през 80-та година, когато японците все още бяха много здрави, американците си бяха вече болни. Учените намериха японци, които се канят да емигрират в Съединените щати. Но те си бяха още в Япония и живееха по начина, по който живеят останалите японци. Тези кандидат-емигранти имаха среден холестерол 3,8, какъвто го искаме да бъде. Проследиха ги след като отидоха в Америка, след като се установиха в Лос-Анджелес и живяха там 5 години. И след това пак им измериха холестерол и той вече беше 225. А средния за Калифорния беше 228, т.е. тяхната генетична техният генетичен имунитет против сърдечно-съдовите заболявания изведнъж изчезна. Същото обаче става и с всеки един от нас, който си мисли, че има генетично висок холестерол, но промени начина на си на живот и холестерола му пада. Нещо интересно се случи в Норвегия.
тук има една червена линия, която показва смъртността от инфаркти от 27 до 40 година. И виждате как тя се повишава. Изведнъж 40-та година пада с 20%. И изглежда, че и норвежкото правителство също е взело някакви мерки, както и финландското правителство, но всъщност не е така. Помощта идва от Германия. Нацистите окупират Норвегия и какво правят? Закарват всички животни, целият кашкавал, всички яйца, пилета, всичко на източния фронт. И в продължение на 4 години норвежците са пълни вегетарианци. И ето какво става с инфарктите и с инсултите. Изведнъж започват да изчезват. Изчезват обаче, пристигат 45-та година. Германците си отиват и кой се връща? Кравичките, яйцата, пиленцата, кашкавала, сиренцето. Кой също се връща? Инфарктите и инсултите. Ето, виждате, от 45-та година как се качват нагоре. А откъде идва холестерола? Най-лесно е да се сметне в кашкавала. 100 грама кашкавал, 100 мг холестерол. В Съединените щати основният източник на холестерол, това са пиците, заради кашкавала. За лакто-ово-вегетарианците може да направим сравнение с месото. Кашкавала 100 мг, телешко 65, свинско 80, пилешко 84. Имам пациенти, които си мислят, че пилето е зеленчук. Казват, аз съм вегетарианец, ям пиле. Ами, и рибата е тука, но погледнете един яйчев жълтък. 184 мг холестерол. Ако се направи един омлет от 3 яйца, маничък така, това означава 480, почти 500 мг холестерол, което е половин килограм кашкавал или 700 кг телешко месо. Само в 3 яйчни жълтъка. Този експеримент е направен между 3 здрави, прави младежи, футболисти, които обаче имат различни вкусове. Първият обича телешко, вторият е вегетарианец, яде сандвичи с фасул, а третият обича пиле. Да, това са така органични биопилета, биотелета, нали, така нататък. Една сутрин всеки си хапва любимата храна, един час по-късно им се взема кръв, на следващата сутрин всички ядат сандвич с фасул и сравняват какво става между първия и втория ден. На втория ден пак им се взема кръв, кръвта се центрофугира, отделя се червените кръвни клетки от плазмата и ето е проветката от първия ден на този, който яде пиле. И е проветката от втория ден, когато яде фасул. Тук може да се видят с добри очи малко букви от другата страна е проветката. Тук се вижда, че има само матилка от мазнина. Това е човека, който яде и фасул и първия и втория ден. Съжалявам, че проектора не е много добър. И това е когато на първия ден е ядено телешко месо. Виждате каква матилка от мазнина е в епроветката. И това е когато на втория ден същия човек яде фасул. Но това е само един източник на холестерол, именно храната. Имам един втори много важен източник на холестерол. Това е нашия собствен черен дроб. Холестеролът от черния дроб трябва да се произвежда, защото той е необходим на нашия организъм. Холестеролът има много важни функции в нашия организъм, ние не можем да живеем без него и затова нашия черен дроб непрекъснато го произвежда.
Но понякога произвежда много повече, отколкото ни е необходимо. И това е когато ние се храним с мазнини, особено малко повече мазнини, отколкото трябва. И тук не става дума за добри или лоши. Разбира се, че има по-добри и по-лоши мазнини, но дори най-добрите мазнини в големи количества могат да направят така, че нашия черен дроб да произвежда повече холестерол и ефектът ще бъде същия, както и когато се храним с животинските храни. Говоря за всички. Ето къде, откъде идват мазнините. Това е процента от калориите, които идват от мазнини. Мляко 50, сладолед 55, кашкавал 70%, това са топените сирена 90%, телешко и свинско по 70%, а това са ядките. 80% от калориите в ядките идват от мазнини. Не ви казвам не ящи ядки, но ако имате сърдечно-съдови заболявания, диабет, наднормено тегло, рак или някакво друго хронично или сърдечно-съдово заболяване, включително и артрит, спондилит, дискова херния. Аз не ви препоръчвам ядки. Знам, че са много полезни, аз също ги хапвам от време на време, но можете да си набавите полезните мазнини и от пълнозърнестите храни, може да си ги набавите от семената, по-специално мляно ленено, сусамово, тиквено семе, там ще получите не само мазнини, но и много други полезни неща. Ще говорим за това друг път. Орехите са ядки, вече обясних. Сега, говорихме за това, кое е най-полезната храна, нали? Това са зеленолистните зеленчуци. Сега говорим за най-вредната храна. Това са така наречени трансмазнини. Мазнини, които са произведени чрез нагряване на други мазнини. Маргарина е типичен пример. Той не съдържа холестерол. Може би да пише на кутията, че е препоръчан от Европейската кардиологична асоциация, но 2-3 филии с този маргарин ще направят така, че черния ми дроб да произведе точно толкова холестерол, както ако съм ял, примерно, една телешка пържола. Освен това, те са и канцерогенни, произвеждат се ето по този начин. Това е олиото в магазина, което е също пълно с трансмазнини, които също са канцерогенни. Разните такива бисквитки, тортички, корабийки, пайове. Нашите любими пържени картофки са пълни с трансмазнини. И сега ще видим едно видео, където от вътрешността на артерията виждаме ендотелната клетка. Това са клетките, които тапицират като плочки в банята артериите от вътрешната страна и ги предпазват. Ние се раждаме с такива здрави клетки, но те освен това произвеждат и газ, който се нарича азотен окис, който ни предпазва от възпалението. Той предотвратява кръвосъсирването и освен това спомага на артериите да се разширяват ето по този начин и да донасят повече кръв, където е необходима. Когато обаче се храним неправилно, с животински продукти, с мазнини в повече, тогава какво се случва? Холестерола започва да бомбардира ендотелните клетки, унищожава до 3/4 от тях и така се образуват тези плаки. И в крайна сметка ние нямаме тези клетки, които да ни произведат азотния окис и да ни предпазят от сърдечно-съдовите заболявания. Когато променим начина си на живот, когато минем на растителната, пълноценна диета, ето вижте какво се случва. Плаките изчезват, разтапят се и ние получаваме обратно загубените ендотелни клетки, отново се произвежда азотен окис и възстановяваме здравето си. Имаме само 10 минути, даже 7 до следващата лекция, така че нека да прекъснем сега и ще продължим утре.
Музиката